Йо. А не мисля, прави незамислен. Какво Опа прави и колата? колата. Ай. Правиш. Ела, бе, ела. Давай, чакай малко. Чо? Дечо, жив ли си? Но то с акумулатор, кома има е. Че нищо не ще да пали от време на време. Да, бе, акумулатора нищо има е. Аз знам. Дори ме. Дялко, колата ти що не е синя, бе? Не си ли от нашите? На кой те пишеш? Не си от нашите, викаш, ще е ли? Ние? Дигай си ръцете. Диги ръцете тогава. Че? Как ще сега да отим до механици? От наш човек дес. Трябва да им Да, вкара. Нали си, че... Това, колко че ще ги правим? Гледам. Ари, бе. Учи си механик, Не, бе, днеска съм се наспал много добре даже. Какво?